Понеже искам нещо, което е фетиш тук, дали да не изложим... Да, промен. Мечо! Само дишай, дълбоко! Дишай! Да си ще искаш да обичаш, но за теб хората ще говорят. Ама задържи да ни погледнеш малко. Задърж. Ти чули, но в сърцето си тайно желая ти да спиш с всяка, дето си поискаш, да ти бъде хубаво с тях. Теди, дай да го направим както трябва, моля ти се. Дай пики ръката къде трябва да бъде. Да. Така се чувствам, силно свикнала съм с това. В леглото сте жени да имаш любов. Моля, значи искам всички да изчезнат и да грехнат, защото се виждат абсолютно имаме общо. Не се обаждай, щастлива съм. Има да връзката, Рики. Раздете се! Трешния на масата, на ефия! Айде! Да! Да спиш с всяка,